на какво се дължат този, този рейд до, до финала, на какво се дължи? На много фактори, много фактори, на много работа от страна на треньорите, от страна на футболистите, на целия спортно-технически щаб, на ръководството. Това е един път, който ние го започнахме през 2016 година. Убеден съм, че никой в тази зала, а и малко са били хората извън тази стая, които са си мислили даже, че можем да стигнем и да постигнем това нещо. И в момента отиваме на финала с идеята, че трябва да го спечелим. А имате ли силите да го направите? И кой измежду Лудогорец и Черноморе предпочитате, като се карите? Няма, нямаме отбор, който да предпочитаме. И с двата отбора не можахме да се победим в редовния сезон. Така че със сигурност ще бъде много интригуващ финал. Сили естествено, че имаме. Момчетата показват всеки ден с работата си, че са готови, че го искат. Треньорите са млади, липсва им опит, но пък са много амбицирани, работят много добре, усърдно. Ние като ръководство се опитваме по всякакъв начин да предоставиме условията, които са необходими, това нашия отбор да се появи на финала и да го изиграваме така, както можем най-добре. Пък дали ще го спечелим, времето ще покаже. Илиан Колчев, ДОМ.БГ. Господин Ямчев, няма ли сигурен участник в евротурнирите? Готвите ли са вече така подглавата си организационно за това есенно участие в Европа? Или е рано още? Ако мога да помня колегата и Джова, готвите ли са В интерес на истината, от януари месец си го мечтая за този момент. Подготвяме се, мислиме и за подготовки, мислиме и за попълнения, така че ние винаги искаме да надграждаме, имаме една сигурност. Според мен пролетния полусезон сме по-добри от есения. Надявам се, че следващия есенен полусезон ще сме по-добри от този пролетен и така. Трябва да надграждаме постоянно, ако искаме да се развиваме. Така че имаме амбициите да продължим да се развиваме. В този ред на мисли относно развитието, каква ситуацията с проекта в Тербич? Ще има ли скоро първа копка, така да се каже? На този етап всичко е на фаза документация. Това е. Колеги, други